Сега, ние се събрахме по много важен повод, аз смятам, да празнуваме Международен женски ден 8 марта. И това е важен празник заради това, че най-силната половинка на човечеството се оказа жени. И ако нас не няма, този свят наистина ще пропаде. Аз по всичко гледам и в работата, и в дискусиите, и в творчеството, и във всяко нещо. Жените са най-голяма сила. Така че нека те да бъдат живи и здрави, но важното ние да сме здрави, търпеливи, красиви, защото този свят само с нас е здрав, красив и има бъдеще. Празник наш. Да сме красиви, да сме живи, здрави, да сме упорити. И Господа ни дава търпение. Няма жени, няма да има свят. Няма да има хора. Милые, добрые, красивые, нежные женщины. Я от всей души, всички, от всей души честита с Международен женский ден. Аз много обичам българский народ. Сегодня я хочу вам всем огромного счастья, радости, здоровья, и чтобы мы были всегда счастливы и любили друг друга, несмотря ни на что там делают наши правители, чтобы народ не изменил свое отношение. Честито Международен женский ден. Ще ви прочитая едно стихотворение, което съм нарекла "Неочаквани мигове". Ти защо дойде и смути зимния ми сън? Неочаквано се появи с момчешка усмивка, с въпроси в очите. Ти защо дойде? Аз се неподготвена, забравила нежно докосване. Ти защо дойде и внесе в душата ми смут? Как сте, госпожо, днес хубав е ден? Разходка по брега. Ето ги морето, кораби и чайки. Сърцето се свива. Ти защо дойде? Споделени мисли, че и тревоги, мили закачки, приятелски думи и разговора. Красотата. Жената е красотата на земята, а цветята са душата на земята. Значи двете едно. Целият свят работи за жената. Защо? Ами ние се възпроизвеждаме от тях, мъжете. А жените се възпроизвеждат от семената на мъжете. И зато е, че когато вече сме остарели, минали сме на тая възраст, ние също ставаме деца на жените. Те се грижат за нас, както се грижат и за децата. Те да ти той, че имаме разлика между нас, докато жената е създадена да създава. Тя създава живот, тя не може да отнема живот. Кара живота повече и да създаде поколение след себе си, което да не забравя. Когато човек създава нещо, то остава за дълги години след себе, да се спомнят за него. Тристан и Изолда. Не ще имам вече сватба. И не ще ми видиш в бяла рокля, букет отчаяни смутени рози. И няма да ти видя аз, щастлив, прекрасен и грижовен, на прага на съвместната ни сага. Там в небесата нещо се обърка и се разминахме във време и пространство, и на съдбите ни несигурните нишки не се събират с вечно постоянство. Кой век на празно се те търся, кой век не виждам никой друг. И на ръката ми Сатурновият пръстен, а слънцето е вечният съпруг. Жените. Пролет съм. Сега съм пролет. И съм слънчев ден. Избухвам в бяло и в цвят зелен. Люлея се сред цъфналите клони и цял рояк звезди от мен се рони. Омаен дъх съм и се нося над нивята, летя над градовете и селата. С крилете си посявам пак живота и семената буйват с охота, че аз съм пролет и съм слънчев ден.
ще видиш щастието, ако гледаш мен. Красивото. И тъкмо преди малко говорихме, коментирайки твоите шапки, каква женственост излъчваш ти и няма значение възрастта на жената, след като тя умее да покаже себе си по най-женствения, най-интересния начин, тя впечатлява хората, независимо дали е мъж или жена. Малко по-различни, някакси, а не себе си. Затова нека да си пожелаеме да бъдем истински жени, да отстояваме женствеността ни и с тази хубава женственост да воюваме срещу онова, което мъжете ни дават като право, т.е. срещу всичко, дори и онова, което е тяхен приоритет. Организационный комитет Международного бард-фестиваля в Ловиче награждает почетным знаком и дипломом Любы Косыровой, поскольку я с ней работаю по концертам много, в Варне 15 лет. Позвольте мне перед вами свою благодарность за дружбу. Я ее люблю, конечно. Значит, люблю очень такую женщину. Вручить ее почетный знак. Почетный знак Любы и диплом. Да, спасибо большое. Пожалуйста, давай для... Велички. В навечерието на този хубав български празник, Денят на жената, независимо на кой край сме по света, ние сме всичките жени достойни. Ленинские гори. Друзья, люблю я Ленинские горы, захватит духа гордой высоты. Ведь мы в Москве предстанем в наши горы, великой дружбы сбывшейся мечты. Вдали огни сияют золотые, шумит над нами юная листва. Надежда мира сердце России. Москва столица, моя Москва. Много съм зле в момента, даже за първи път припявам. 8 марта – это классный праздник международный. Песня Булата Шолоча Куджава «Славу женщине моей для всех вас». Очень классная, хорошая песня. И бродяги, и пропойцы за столом 7 морей. Вы пропойте славу женщине моей. Вы пропойте славу женщине моей. Вы в глаза ее взгляните, как спасение свое. Вы сравните с близким берегом ее. Вы сравните с близким берегом ее. Любочки Косыровой, с которой я знакома с того момента, как приехала в Болгарию. Люба, нет такого праздника русского, нет такого государственного праздника или литературного, на который бы она не организовала здесь парк, и в котором бы активно не участвовала, в котором бы она не создавала и не приглашала лучших представителей болгарского общества, как актеров, как исполнителей. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком
слезу утираешь. Так подумала, думаю, неужели не появится человек, который затронет мою душу? И вот он появился. Браво! Понимаете, это такой случай. Это Люба все организовала. Это что-то необыкновенное. Я загадала, и мне, пожалуйста, подарок. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Умному дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег, и не забудь про меня.